А? Рабара. Варна. И Питахолия горе. Что так она прайсасмен? Что так она прай? Что так она прайсасмен? Ногу муса моле, а той за подигра сасмен. Что так она прай? Что так она прайсасмен? Но не отгоре. Что так она прайсасмен? Что так она прай? Что так она прайсасмен? Ногу муса моле, а той пак маза хвырли в плен. Что так она прай? Что так она прайсасмен? Ходя по асфалта, расъл в махлата. Отдавна са ми взели да ти кажа свободата. И аз съм като теб, човек с малко късмет. И аз се боря всеки ден за някой друг лев. Няма какво да стане, няма как да млъкна. Хората ровят изказани, изече пак съм мръкна. Олия отгоре, що така направи с мен? Много му се молех, а той се подигра с мен. Урок предаден, урок научен. Всъщност живота не е толкова мъчен. Нищо спа в тъча, няма да се кича. Гледах как омшията излиза с москвича. Рима стричам, бързо тичам. Баси пича, на телефона пиша. И после става хит, няма да отричам. Колкото и рано да съм пушил и спичам. И питах ония отгоре, що така направи с мен? Що така направи? Що така направи с мен? Много му се моле, а той се подигра с мен. Що така направи? Що така направи с мен? Колко трябва да се моля, вече нямам воля. След всичко искам просто една бутилка да отворя. Спирам да се тровя, спирам да се ровя. Почвам да го троша, свивам го и паля. Следвам си мечтите, докато ви спите. Спеням си колите, много ма следите. И както каза Варна, ще ми фаните табаните. Улицата е казарма, има да ма гоните. Квартала, улицата е Манила. Майка, мене тука е родила. Ра, ра, расъл по дърветата горила. Ну, ну, 0,2 са баря трима. И питах ония отгоре, що така направи с мен? Що така направи? Що така направи с мен? Много му се моле, а той се подигра с мен. Що така направи? Що така направи с мен? Ония отгоре, що така направи с мен? Що така направи? Що така направи с мен? Много му се моле, а той пак ма захвърли в плен. Що така направи? Що така направи с мен? Давай, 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 давай